Здравейте! В това видео ще ви покажем как да използвате функцията плащане с файл. Удобно решение за бързо въвеждане на множество плащания чрез файл от банка, ePay или Excel. От менюто плащане с файлове натиснете бутона Нов запис. Ще се отвори форма за качване на файл. В полето Файлът е от изберете източника, например банка, ePay, Livo, XML формат. След това прикачете самия файл от устройството си. Натиснете Запиши. Ако вашата банка не е в списъка, свържете се с екипа на Livo, за да бъде добавен шаблон. След качване файлът се появява в таблицата с всички записи. Виждате дата на качване, брой записи, обща сума, сума на платените записи, статус. В нашия пример завършен. С бутон Преглед отваряте подробностите за съдържанието на файла. В страницата на файла виждате обобщена информация. Платени 60 лева и 60 стотинки, неразпознати 30 лева и 30 стотинки, общо файла 90 лева и 90 стотинки. Под това са изредени успешно разпознатите плащания в нашия пример. Елена Николова 10 лева и 10 стотинки, Калуян Петров 20 лева и 20 стотинки и Йоана Христова 30 лева и 30 стотинки. Неразпознатите плащания са най-отдолу. Виждате списък. В случая имаме 30 лева и 30 стотинки, преведени от лице Георги без абонатен номер в описанието. Затова системата не може да го свърже автоматично. С натискане на Обработи, администраторът може ръчно да избере апартамент или клиент, към когото да бъде приложена сумата.